Защото нямаш. Стига каша, пич! Дева тупни се! Той ще умре! Умира! Иляне! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Криеница. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да пръстите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Освен това, днес ще бъда на живо от 19:00, като ще играем GTA 5 Roleplay. А пък Игорчо може би ви готви някаква изненада, не знам. Елате на стрима и разберете. Линк към него ще откриете долу в описанието. Аз сега ви оставям с зирото и ви пожелавам приятно гледане. Така, драги мои сладури. Раз, два, три. Аз знам, че сте почали. Вие сте измамници. Синя автомобил. Синя. Къде? Аха. А е този зад него. Леле. Черния. Сега, ако ме намерят за 2 секунди направо... Я го виж тоя. Мют бутона не ми работи. Ехо! Това не е честно! Лошо тръгнах. Хора, имахме малък тайм-аут заради проблем с аудиото. Въй, приятели, какъв прекрасен залез. Ако беше в GTA 6, щеше да бъде розов. Но само не, за шестицата или мисли. Или по-скоро ще да крашни град. Не. Не, много е тежка. Леле, тук какво задръстване се е случило? Монстър е? На Цариградско ли си? Не. А, значи си на паветата. И там не съм. А си ти женски герой ли си, или? Не знам. Нещо добре, кой е тоя ся? Няма да коментирам. Кой е тоя мизерник до мене? Мали... Ма нацепи някак. Между другото, за останалите, понеже не знаете новите правила, ако ви застрелям 30 секунди, нямате право да казвате нищо. И да стреляте. Тоест си да идваме като цяло да гоним. Да. Следите си замръзнали 30 секунди. Ангеле. Какво, Ангеле? Ето го пред нас. Къде, бе? Къде го видя пред нас, бе? Не е то. Добре. Аз между другото съм видял всички от вас до сега. Мене видел ли си ме, бе? Мене видели ли ме? Няма да ти кажа. Я не лъжи. Това е монстъра, 100% и се прави на ударен. Каска в колата. Гледайте го, бе! Ще излъже. Този, моята нова тактика. Кой беше това? Brand new. Ще ги хващам. Всички. Аз си мисля едно нещо, обаче да го кажа ли... Ще го даде? Ами... Как да го кажам? Не ми казваш, че на паркинга отгоре. Просто ми го кажи. Не, аз си нямам идея този човек къде е. Човек, аз един път аз не виждам никой, който да се доближава до... Това се пеша ли си? До някакво до... Той май не зна... Герой. Дано? Аз проверих си... Какво направи това, бе? Да... Не знам. Ще проверя тук. Добре, мисля да рискувам. На пожарът! Как пеша ли? Нищо няма право да казвам. Как си знаех! Леле, колко си нагъл! NPC-то се опита да ме спаси, обаче аз без дисках. Спрях и той ме изпревари. Въйкъв си мизерен. Добре, беше с сив... някакъв тъмен цвят орикъл, не съм сигурен. Тъмно син или сив или черен... Героя нещо.
героя му имаше очила. Май бели очила. И не знам какво са така беше. Дебнем те, Васко. Аз го бях видял в началото и просто го следвах там около ганг. Видях! Ти си бах ти вързията, брат! Кога ли да се издам и по едно време спрях твърде близо до бронята му и той... А, не! Не мислиш, че един гигантски тир да върви 10 пресечки и след мене няма да се усетя. Като мълчеше и като се беше мютнал доста време и разбрах, че си разбрал какво съм. И си викам, кой ще направи първото движение, намери го. На пожарната, на пълът близо стац! Ей, умрелец! Ей, умрелец! Мале. Как пък ми дойде два пъти, бе? Питам вие къде сте. Зад играете него, ли? На Grove Street. А, добре, в може да даваш да информация, знаеш ли, че сте трима човека. Тук що го видях? Добре, браво. Давай информация хел за нинджата. Ще ме убият! Убиват ли? Къде? На Grove Street, къде си? В къщата. Минава отзад зад къщата. Ясно, добре. Ще умина отпред, там откъдето влезна той. Чакай, какво? Ще умина там откъдето влезна той. Пешален? Ми вече не знам. Мале. Минал е отзад. Как? I guess so. Как му върза на лошия... Гангстери се пуцат нещо. Чакайте да, малко да спре да ме гони полицията. Нинджата умря. Не. Да спре да ме гони полицията от само себе си. Защото ако си използвам Лестер, после ще имам определено време, в което няма да мога да го ползвам. Това бе? Аз. Плюс ще ме гони по-лесно полицията вече, след като веднъж ме гонила. Още ли на гров или не знаете? Мисля да сменя и дрехите. Принципно, ако беше още на гров, щяха да го стрелят. Мен ме подгониха полицай без да се направя. Добре, спря да ме гони. Ма те гангстерите гонят по някакво. Така ли? Еми начи да ме гонят. Да. А, така ще мина от тето. Този монстър. Леле. Лестър! Между другото, мене ме хвана алергията. На паркинга? Паркинга, големия паркинг. Големия, да. Горе или долу? С един руйнер. Да, аз съм в паркинга. Оф, брат. Мале, брат, изкара ми акъла! Леле! Кой го гони полиция? Мен! А, всички. Направо изтръпнах! Що е въсе, близо ли беше, а? Тайна майна. Ох! Каш. Еми, за жалост ще се наложи от тук да мина. Че Иван май дебна отпред. Мале, помислиш, че видях отново Васил. Иван май дебна отпред. Това ще го мина. Аз отивам на бензиностанцията. Не. Това е някой от вас не. Аз. Да, добре. Не ме гледай. Ангеле, какво се правиш, бе? Аз съм, бе. Знам, what the fuck. Бе, ти не ми издавай сега позицията. Въй, точно. Ти имаш маска на лицето, той ще види моментално. Точно пред мен, вика, кое е това? Не ми издал нищо. Смай, нямам армор пак. Да, гангстер ме застреля малко. Леле. Оракъл, спортен ли беше? Ай, спри да се движ, опитвам сега това видео. Доста напрегнато начало бих казал. Не ми дароха и една секунда време да се крия. Ей, сега вече имам обаче. Плюс, че е тъмно. Което е бонус за мен. О, май. Между другото, вие психопати такива. Леле, колко близо бяхте до мен. И точно тогава си отваряте устата. Леле. Ти психопат такъв. Сто оракъл тука сив. Иване! Нещо? Иване! Искам да ти кажа, че много хубаво скачаш над паркинга. На паркинга? Ти ли беше с оранжева кола? Не. На паркинга? Къде смених колата ли? Е, не знам какво си правил. Аз бех май с оранжева кола тогава. Аз бях с оранжева кола, де ти смених колата. Какво се случва? Не знам, аз съм ми карам. Да, ще карах на срещното. Това е бот и е жена. Има ги много си. Я.
Май го намерих. Де? На пожарна. О, Чадолинка. Няма, трябва да е той. Да, той е. Къде отива? На, точно до паркинга, така на пожарна сме. Не знам за кого, давай, какво да, говориш. Трябва да е той. Тук няма никой да чака. Продължи към пожарна сме. Той е твой. А, виждам. Да, той е, не, ах, мизерник! Това не мога стигна. Добре, аз ще го гоня, че съм с най-бързата кола. Не. Зави надясно. Да, ти го гони, нинджа, аз ще направя една нещо. Ами, малко трудно да го гоня, защото аз съм много бавен. Добре, просто го преследвам. Ангеле, къде отиде той? Не виждам нищо. Аааа, исках да направя нещо, ма. За малко да те пресрещна. Шит, забива ми. Къде отиде? Аха, видял го. Тостер компютъра. Абе, нинджа, прости си. Нинджа, прости си! До това ти ли си? Абе, как ти му знаеш плата, бе? Не. Аз си че NPC, просто съм аня. Опа. Опа. Big fucking problem. Ангеле, трябва да ми казваш къде е нинджата, ме увиждаш. На релс сме, на релс сме. Партига, шит. Стига, бе. То, що не излиза, бе? Той е лагна. Иване! Крашта му! Добре, аз направо го изкарах от света! Ангел е мъртъв. Така. Той ли е? Ангел е това... А, не, чакай, май го виждам. Кажи ми като искаш да ти кажа къде е. При ключаря е. Минава за ключаря, отива към влаковите, траваните. Отива към синия му. Той откъде ме вижда, бе? Ще отиде май на Франклин. На Франклин отива. Точно където го поискаме. Точно там го искам. Сега ще успея ли да го направя това нещо? Гони, продължавам. Продължава напред и той. На църква ще отидем. Язва се. Заложил съм ти капани. Нали знаеш? Ами аз не виждам нищо. Също всеки въпрос с черна кола, аз не виждам нищо. Просто не виждам нищо. Той си изгасил фарлата, аз просто не мога да го видя какво прави. И къде е. С каква кола беше? Около църквата го загубих. Орикъл черния същия. Леле. 1000 IQ. Това е невъзможно. Аз не виждам те нищо. Така, ай моля, скачи се горе. Не мога да скача горе. То се върти тук около мен. Окей, той монстъра. Прибери. Така. Спокойно. Какво хладнокръвие само? Хайде. Мале. Welcome. Какво прави това гадно NPC, бе? Добре. Ау. Ау. Ми... Минко. Нищо ко. Нинджа, къде си? Крашна му има справя. Ето го там. Не стой. Ето го там. Ще ме види ли по улицата? Аре, ле, не ми зареди с холм бутона. А, не мога да поканя нищо. Дали ме вижда? Чаваща. Ти ле? Да. Къде си? Много хубаво ходиш пеша. А, не ми давате покана. Ще вземе черен. Е, не обърна ме трамвая! Къде е кола червен? Кво е това? Ох, ей ся. Червен, забравих името, руина. Леле, на тебе колко ти върза! Точно. Къде? Брат! Как ти изгубих по този елементарен начин и след това ме намери? Вече аз 15... Не, 30 секунди бяха в АК и направих нищо. Не знам къде е. Изведнъж видя някакъв път криволичи на път... Някакъв Васил от криволичи се прави на бот. Чуто знам къде е Васил? На влаковите релси. Ох, брат. На трамвайните. Това сега ще ме тормози, става неговата кола. Така ще ме тормози. Ето го. Ужас. Отива на Grove Street. Не продължи надолу. Някъде около бензиностанцията се скри. Около бензиностанцията, не продължи по Grove Street, не продължи. Окей. Be my guest. Е, го тук е спрял. Ето го! Аре да не ме газиш само, нека дърник, а? Кво ще кажеш? Ако искаш да се стреляш, слизай! Застара на половин метър от мен и ме сгази! Къде е точно, Ангеле?
На бензостанцията още е? Да, да, ама къде му е... Къде скри е се някъде между къщата, между къщата. Добре, че ще огледам отдалече. Някъде в храста между къщата 100%. А, някъде тук. Аз му знам дрехите, така че в момента, който го видя... Ето в този храст може да е. Има един храст, който мога да събере съвсем точно. А, не! Не! Сигурен ли си, че е тук, бе, Ангел? Няма такива пълъци! Не, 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 не. А! На някакъв бял пич. Нинджа! Я проръщам. Пробвам да те покана пък. Или па е влезна вътре в магазина, нашата работа. А, ето, да ми да го поканя. Не, мис клик! Разкари се от тук, бе! Аре, бе! Нинджа, покани си, 18 покани отново, заповядай, спам, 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 спам. Получи. Добре, добре, разкара се от тука. Ето, беля ме дразни, брат. Не мога да обърна. Няма го в магазина. Чистия магазин. Ангел, аз така и не го видях. Какво направи това NPC, бе? Кой е това, бе? Какво направи това NPC? Да, бе, че... Не, брат, аз го сгазих. А, Василия, сгази ли те? Тайна? Ти сигурен си монстъра, защо се навърта тука? Бе, добре. Не, полиция е шибан да ти подгора между зъбите. Какво? И мене ме подгони полиция. Къде сте? Никъде не знам, загубих ме. Пътя, ей, вкъщи. Последно, къде беше? Не знам. Пълнистанцата е на гроф. So you don't wanna get in serious trouble, huh? Okay, leave it with me. Мале, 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 добре, мале. Добре, защо така, някакво, Това не беше никак хубаво, което се случи. Ама никак. Намираме. Къде я знам? Същи дрехи ли беше преди, като преди или се е помогна? Ето го, а не. Къде я знам, бе, брат? Ох. Ох. Махам се от тука. Махам се с тая барака, тя едва върви. Какъв си ти, бе? Ти какъв си, бе? Давай, давай, бързо, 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 не, да се разкарам тука. Не знам, аз пожарната да го търси. Не, а, типа си несериозен. Мале, как се изджасках с един тука? Червен оракъл някой? Не. Няма коли на паркинга. И Васил не е. Няма коли! Много лошо! Ай, стига, какво човек правим сега? Доста добри измъквания направих, но... Еми... А си форъкал някой? Някой си форъкал? Слизам от тук. Сменям дрехите. А, бе, брат, става някакво течение отвънка, ще щупя нещо. Ако още малко потропа вратата. Аз не виждам коли. Алергията вече започна... Бас, да ми влияе доста зле. Това беше странно, чакай малко. Доста хора ме видяха. Аз не мога да повярвам как се измъкнах по този дебилен начин. Леле, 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 леле. Вие просто сте уникални. Наистина, просто скандално се измъкнах. Кажи ми, бе. Какво искаш да знаеш? От мене ли се измъкна така скандално? И от двама ви. Кои двама? Еми, мисля, че не, да, тебе те нямаше. Ти не беше тук. О, не. Намери го на гаража, гаража, гаража! Стига, чак! Големия гараж, пеша! Къде? Между уличките влиза. Е, тук е някъде. Не знам точно къде се напичи. Как пешава, чак? Ебе, пешава, брат, почваме налива с някакви. Сигурен ще го видя. Наливаше ме с оръжие, точно той беше. С нафта те наливах! Фърлях ти бензин в лицето! И така отгоре сигурно се е качил. И как спами бутона? Сега ще покажем как си играе играта, Васко. Покажи ми, покажи ми. Възможно ли да е в храст? Да. Може в храст даже, да е, абе... Даже най-вероятно. Тук някъде влезе човек, не знам къде точно. Чух, може някой... да се качу или по стълбата, или е в някой от тия храст.
Някой ще се качи от тук. Но никакъв шанс. Чувам. Още е тук 100%. Чувам някой да се качва. Да, добре, съм и писа. А, фращи. Ако си тук, Василия, ще пострадаш. Горе ръцете, долу гащите! Чувам ти как още се пребиват около мен. Добре, аз ще кача горе, Ангеле. Ми аз качих, няма никой горе. Какво горе? Тук ли? Ще захват горе, няма никой брат. Ангеле, ма стрелна! Ма къде е бе, брато? Ви колих всичко, което става? На покрите, на покрите! Ма стига бе! Не мога си да... Мале, мадре мия, мадре мия! NPC-та гадни! На сивата кола кое? Ами не знам, стреля го. Кой ти де? А! Ето го е! Че те репортна, не ме стреляй! Спирай ме стреляш! Ти си по-босно скучва! Кажи си ти бе! Кажи си ти бе, глупа! Не, то не мога, не помниш дехите ли му, какво? Да! Ангеле, ще ме... Не знам! Вземи си ви Оракъл. Мале, вие с тия Оракъли, колко сте побъркани обаче, те ви разбия. Някак излезе с Оракъл, излезе някакъв с Оракъл. Аз. Ти просто си монстъра. Ти си прост! Имаш жълта карта ли? Питам брат? Те, провери ли горе, отивам горе и пак е там! Ти какво означава горе? Горе на пчелят? Не! Ти да проверяй само тем. Скапаното нещо! Я се сбийте! Да, даже не знаеш как се казва. Я се сбийте! Какво е това? Покрив? Ми не е, брат! Гараж! Това само... не е гараж, бе! Някой го гони, бе, полиция. Само да ви кажа, NPC-тата ме разбиха от бой! Не е верно, браво. Аз те разбих от бой. За разлика от Ангел. Не, аз те разбих от бой вас. Ангел до сега ме е разбил с две блъскания, докато съм пешал. Ти влеза в сивия орка, аз те видех. И те гърмех. Брат, не мога да си намеря кола. И аз. Еми, кой ти искате, бе? Искам да ви кажа, че... Искам да при зелените има сив орка, който иска може да го вземе. Сега се опитва да ни бейтваш. Ама аз не се ебавам, ходи да видиш! Да, това е си бил Оракъл, сигурно преди 20 минути. Не бе, не! Имаше нов! Мислех си дали да го открадна, ама си викам, айде си Оракъл, много лесно ще вие. Хангеле... Пича ме разпуца, пича те загуби, какво не направи това грешно, аз не знам. Аз имам чувство, че ако си бях останал там, къде си бях, по-скоро нямаше да ме видите, отколкото като се качих горе. Ти видя ли ме мене като търсих? Искате ли да ви разкажа какво се случи на бензиностанцията? Не. Да. Докато монстъра каза, че не е излязал, че не съм излязал на Grove Street, аз се качих просто в една АФК кола и седях вътре, вие обикарахте около мен. Не, ясно. Гений си. И по-скоро вие бяхте гени. Аз ще щупя полицая нарочно се засили да се блъсне в мен без да ме гони. И само ме подгони след това, разбира се. Е, те полицаите са такива. Малко са гаднички. Добрете да ме гоните, иска малко спокойствие, бе. Нищо не съм направил, защо ме блъскаш, бе. Лестър, не ми вдигай, малко се крият полицаите. На мен не ми вдигаш. Лестър, не вдига на никой, не бойте се, и на мене не ми вдигаше. А, на мен ми вдига. Аз просто съм човек с него. Вече 23 минути. Още 5 минути и ще се запътя към влаковите релси и ще чакам влак да ме вземе, за да се измъкна. Ще си бял Оракъл. Мале, лошо стана. А, не знам. Не, това е някаква женка. Режина ли видях? Добре, бе. На какви места трябвам за... Васил е на Франклин, на Франклин. Монстъра е мизерник! Нали видя Реджина, бе? Що не си тръгна след нея? Що не си хвана Реджината? Пах ти измамни, на трамвайните релси. Добре, плана може хора и да не се получи както си го мислех. На това отива, на пожарната шимия. Не, продължава към влаковите. Ох, това трубаван, кой е зад мен? Зад синия мол сме точно. Тук аз някой се разминах. На трамвайните релси ще прекусим. Не, продължава към спирката. Към спирката? Към автогарата?
Продължава към Франклин. Лети, момчето. Момчето, лети, лети. Кой ме гони и откъде ме гони, бе? Ще излезе към църквата. Тука дясно монстър е. Изпусна преката, брат. Е, тука е. Е, го е. А! Стигаме, брат, стигаме. Ще вземе на ангел колата. Не, влез навътре, дясно. Не, влезе вътре. Пеша. Е, ти си мъртъв, бей! Нинджа, давай двамата. Ето го! Пура, прави го на пура! Защо му бия 0 демидж? Защото има броня, а ние нямаме. Ангел нагло такова! Влиза вътре, влиза вътре! Продължава да си лафи, момчето! Десенце е! Ангел не се усреща, човек. С черен джип тръгва. Добре, отивам пак там. Към Бензи остава. Не се усещам, бе, вие глупави ли сте? Къде е, къде тръгна, къде тръгна? Към Бензи остава стана гроб. Добре, а ти ще не взе кола? Трябва да е в джип. Аз слязох да го пукам, пък моята кола беше надалеч, да не може да я вземе. Видях нещо към бензиностанцията, видях нещо към бензиностанцията. Трябва да е в джип. Да, да, на това казваш. И джипа е настрелян, между друго, така че ще го смени. Беше казвам, сигурно. Ако го познавам достатъчно добре, мисля, че знам точно къде ще излязам. Чакам те! Качвай се! На влака е! Няма ни ма стреля, искам да се кача! Бриве! На влака е! Айде! Едно в едно, едно в едно! Едно в едно! Иначе не давам! Ама аз ни брони, нямам ни оръжие по-добро. Което ще го направиш на пиздолей, ама? Ще си измъкна ли? Отдавна не съм го правил. Ага. Един долу! Това се са монстра, се самоуби! Как бе? Слагах препятствие. Еми, браво, хубаво препятствие. Ето моя колата! Пет да те хвана, шоп, пет да те хвана, не сме свършили. Аха. Паваме пред вас. Така ли? Не, защо съм, защо си хвани в колата, спри ме! Умирай. Олеле! Аз ще да се самоубия. Кой е това пред мене? Кой е пред мен? От моста! Това се е фърлил от моста. Стрелям го. Виждам те. Къде ме стреляш, бе? Не. Той е залегна. Кой си е заебал, ще му няма ръка на ръсите, бе? Аз се качиха, но не му набих деми. Аз му пия 0 демидж, човек. Кощо ми спря тактиката? Значи мога да пробвам тактиката. Еми аз мисля, че се измъкнах, не виждам никой около мен. Така ли? Я помисли пак. Не, мисля, че са на влака ти, ама си... Я помисли пак. Не, чакай! Зато ли беше, бе? Ами не виждам никой, да. Само видях двама, които се блъснаха. Оф. Но толкова няма на влака, човек. Бе, на влака иска да се е между вагоните. Не, бе! Почти умря той. Някъде ме пука. Аха. Между вагоните. I know where he is. Ама той много ме пука. Спокойно, спокойно, само дръжай сайго. Всеки момент. Аз ще обиколя мапа така. Не, там съм, там съм, там съм. Ангеле, дръж се, брат. Ау! Ама помощ, бе! Идва место, бе! Мале, как не умира? Лосър с какво е? Хорикъл съм. Не знам кой с какво е, обаче... Ето, пристигам. Леле, крилиците в GTA 6 ще бъдат още по-добри. Ангеле, дръж се. Прафе и бе, стреля! Ау! Ама вие двамата ли сте? Аз взел супер кола. Не мога, в тунела нищо не мога да направя, че. Не бе, просто Ангеле, дръж се, за да го убия. Може взел супер кола. Това не шлака, може би, ама не да... Да. Ка? Леле, аз вече издадох и от града. За влака съм. Шит. Ангеле, дръж се, ще го направя. Качва се! Ще ме направи той на пастет! Не, дръж, не бой се. Ето сега ще изпреваря влака и ще стане всичко. Откъде бе? Топа, откъде мина? Ще взема един танк. О, гледай са. Това беше... Това беше най-тъпото нещо, което съм виждал от Ангел. Ангеле, ти си отгоре или е Васил? Искам да взема хидра. Васил! Помявка гадна! Кажи! Здравей! Айде де! За малко! Няма да ти дам да се качиш, това е моя влак! А,
така ли? Аз не съм те питал дали ще ми дадеш да се качам. Аз за малко да си направя стратегията, която искам. Някой да има хидра, да ме обслужи. Гледайте го, къде се крие? Шит. Къде си бе? Охо. Да ще видиш къде съм. Демит! Къде си? Найс трай, найс трай! Ама! До там! Не, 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 съм до там. Не се пресявайте, аз съм тук. Аз съм тука. Е, не мога да те оцеля, бе! Колата ми криви на куче. Мале, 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 мале. От много страни трябва да ви гледам. Той отиде, хе-хе! Абе, ние ще стигнем до... Не, не, мога вината, че чак там има нещо за правя. О, леле, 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 как ми? Къде сте, ангелчета? Сега ще видиш, ангелче. Айде, чакам да видя. Е, не. Такъв самоубийц не съм виждал до сега по принцип. Почти успях. Да, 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 почти. Не. Монстъра нещо е на мисли обаче. Ангеле, внимай! Аааа! Леле, за малко! Ауте, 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 отпадна. Това е отпадна. Думата ми падна! Леле, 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 монстъра за малко да ми откъсне главата! Добре, това ще ще настат... Леле, ето го и тоя. Тоя не мога да си прецени скокчето. Добре. Такава измъкванка не бях правил от наистина доста време. Получи се брутално. Надявам се и на вас да ви е харесало. Ако е така, щупете лайк бутон, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. И до утре.